емисията ще видите. Управляващата коалиция търси антикризисни мерки заради високата инфлация. Парламентарната комисия по култура одобри повече българска музика по обществените радио и телевизия. Присъединяването на Швеция и Финландия в НАТО ще ги превърне в мишени, заплашиха от Русия. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Разговорите в управляващата коалиция по пакета от антикризисни мерки заради високата инфлация продължиха и днес. Експертен коалиционен съвет заседава отново в Министерството на финансите. Очаква се окончателните решения да бъдат обявени през следващата седмица и да бъдат в размер на над 1 милиард и 500 милиона лева. Сред предложенията на четирите формации в управлението са намаляване на ДДС за основни храни, директни помощи за част от домакинствата, таван на цените за част от стоките и суровините. Подготвя се и схема, която да намали цените по бензиностанциите за определено количество горива за физическите лица. Правителството взе решение да поиска от Европейската комисия разрешение да бъдат намалени акцизите на електроенергията и на природния газ в България. Другата седмица стават ясни нови мерки, целящи повече пари да останат в джоба ни, посочи днес вицепремиерът Асен Василев. Той коментира кризите, които действат върху икономиката ни в момента и повишаването на цените на енергоизточниците. За март месец имаме рекорден месец в цялата история на България като износ. Имаме ръст на производството спрямо предкризисните нива, спрямо 2019 даже, не само спрямо годините на COVID. Както преди малко обясних на предишния въпрос, това се дължи до голяма степен на това, че българските фирми и работници са се организирали добре. И доколкото правителството и Народното събрание са помогнали, това е, че ние успяхме чрез увеличение на програмата за компенсации, която се случи януари месец, Европейски съюз ни даде дерогация за това, да задържим цените на електроенергията на нива от септември-октомври миналата година, което също е безпрецедентно в Европа. Цените за бита, за електроенергията са на нива от юли месец миналата година. Вие сам знаете какво се случи във всички държави, в това число и съседните на нас държави, Гърция, Румъния и така нататък. Това всичко дава конкурентоспособност на българските фирми. Парламентарната комисия по култура одобри повече българска музика по Българското национално радио и Българската национална телевизия. Популяризирането на българската музика в обществените медии беше обсъдено на заседание на Парламентарната комисия по култура и медии. От Възраждане предлагат законът да задължава БНР и БНТ 50% от музиката в ефира им да е българска, припомня Националното радио. Генералният директор на БНР Милен Митев отбеляза, че радиото и сега се опитва максимално да подкрепя българските артисти. По принцип, смятам, че трябва да сме предпазливи с едно законодателно изменение, което с административни мерки регулира нещо, което е в сферата на изкуството. С тази оговорка отново заявявам, че Националното радио е склонно да подкрепи всяка една инициатива, която ще бъде в полза на българските артисти. Може би големият въпрос, който трябва да решим, е дали защитаваме всички български артисти на всяка цена, без оглед на това какви изразни средства са избрали, включително и езика, или защитаваме и българският език заедно с българската музика и заявяваме категорично, че квотата трябва да важи само за музика на български език. След разгорещени спорове, повечето от участниците в заседанието на парламентарната комисия подкрепиха законова регламентация за повече българска музика. Предстои да бъдат конкретизирани законовите текстове. Установени са тримата младежи, шофирали опасно автомобили на булевард Демокрация в Бургас. Това е станало по обяд в най-оживения трафик през деня.
Става въпрос за така нареченото дрифтиране по оживени булеварди, съобщиха от пресцентъра на областната дирекция на МВР Бургас. Оттам съобщиха, че водачите са на възраст 19 години, ученици в гимназията по автотранспорт в Морския град. Те ще бъдат санкционирани с отнемане на шофьорските книжки за една година и глоба в размер на 3000 лева. Нарушителите са установени от разпространен видеозапис. Младежите са били тествани за алкохол и наркотици. Тестовете им са отрицателни. Екипът на Младежкия международен център Бургас кани тази неделя хората с експериментаторски дух на тай-дай работилница. Какво представлява техниката тай-дай и как може да се включите в творческата инициатива, вижте в следващия репортаж. Загадъчната дума тай-дай обединява няколко техники за боядисване на тъкани, като най-популярната е тази, при която се използва най-обикновена белина. Техниката е широко разпространена в Индия, където подобен метод на текстилна украса се нарича възел боядисване. Тай-дай е общо взето боядисване на дрехи. Как ще ги боядисваме тези дрехи или с текстилни бои, може да се избелят, ако са различни цветове самите дрехи, да се избелят с белина и всъщност стават много интересни форми и си разкрасяваме дрехите по този начин. Творчески воркшоп с тай-дай боядисване на тениски организира екипът на Младежки международен център Бургас тази неделя. Тази неделя от 1 часа каним всички младежи или хора, които се кефят на експерименти с дрехи или просто някой, който е много любопитен как може да разкраси своите дрехи, да заповяда тук в 1 часа. Боядисването на дрехи с белина обаче има своите специфики, с които всеки един експериментатор трябва да се съобрази. И много е важно да имаме предпазни очила. Ето тук даже имаме дни, мога да ги сложа да видите. Това представлява те, тъй като работим с белина и докато работим, ако пръсне, нали, да не ни пръсне в очите или нещо подобно, хубаво и да сме с работни дрехи, с ръкавици също ще осигурим, за да сме предпазни от всякъде от белината, а пък и от текстилната боя, която не се пере. За да се включите в творческата работилница на Младежкия център, тази неделя е необходимо всеки от вас да донесе стара цветна дреха, на която ще вдъхне нов живот, след като премине тай-дай обработка. Присъединяването на Швеция и Финландия в НАТО ще ги превърне в мишени за Русия. Това заяви първият заместник-председател на Руската федерация в ООН Дмитрий Полянски. Ако в тези територии се появят поделения на НАТО, то те могат да станат цел или потенциална цел за удар, заяви той. Полянски подчерта, че и Финландия и Швеция знаят, че членството им в Северно-Атлантическия алианс ще доведе до някои огледално рефлексни действия от руската страна. В началото на април в Финландия и Швеция се засили дебатът за влизането им в НАТО. Президентът на Финландия Саули Нийнисте и министър-председателят Сана Марин подкрепиха страната им да подаде молба за членство в НАТО. По-рано стана ясно, че шведското правителство планира да подаде също молба за присъединяване към НАТО следващата седмица, следвайки примера на съседна Финландия в пренаписване на политиката си за сигурност след Втората световна война, породена от руската инвазия в Украина. На търг на Кристи са продадени изключителни жълт и бял диаманти. Смята се, че това са едни от най-големите камъни в света. Белият камък, наречен скала, бе продаден за 21 681 000 швейцарски франка. Диамантът с крушовидна форма е с тегло 228,31 карата. Той е с размера на топка за голф. Предишният собственик го е носил като огърлица. Диамантът, от който е направен, е добит в Южна Африка в началото на 2000-та година. Според репортаж на CNN, това е най-големият бял диамант, предлаган някога на търг. Според съобщения в медиите, обаче, той не е оправдал очакванията на търга. Посочената в уебсайта оценка от 19 до 30 милиона швейцарски франка. Според France 24 е имало големи надежди, че скала ще счупи световния рекорд за продадени бели диаманти. Последният е поставен през 2017 година. Тогава камъкът с тегло 163,41 карата е бил продаден за 33,7 милиона долара. Жълтият диамант, който е продаден на търга, се нарича червеният кръст
Историята на Камъка е свързана с тази организация. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!